Астероид убиец ли се насочи към Земята или частна обсерватория реши да си направи сензация? Със сигурност един астероид, който не е добре познат за учените, се движи между Земята и Луната от Центъра за небесни тела в Харвард. Имаха благоразумието или научната обоснованост да го нарекат опасен. От Българското звездно общество заявиха, че са го прихванали, а от Рожен казаха, че това е просто сензация. При нас сега е Цветан Георгиев от Звездно общество, любител астроном. Здравейте и добре дошли. Да, здравейте. Сега да започнем от там наистина. Така, според вас, крие ли някаква потенциална опасност този астероид? Ами, първо трябва да започнем от там, че по някой път се получава едно недоразумение. Значи, Звездно общество е организация, която е от любители астрономи. Нали един ваш представител каза, че... Така, ние сме хора с различни професии. Човека, който е пуснал, поне аз така знам тази новина, е бивш наш член Филип Фратев, като той има наистина качества на добър наблюдател. Има той вече няколко открити други подобни астероиди, но за нас тази новина беше малко по-прибързана, защото НАСА много скоро опроверга това нещо. Значи, астероида, който е НК4, така поне се води. НК4, да. Да, той ще мине най-близо до нас на 13 срещу 14 август и разстоянието, на което ще мине, е близо около 47 пъти по-далеко от разстоянието между Земята и Луната, което само по себе си дава сметка, че по никакъв начин това нещо не може нас да ни застраши. Да, разбирам, че според вас няма никаква опасност. Има ли нещо, което може да повлияе на траекторията му, да я промени? Ами, винаги нещо може да се случи, но нека наистина хората да не се притесняват, защото постоянно покрай нас минават подобни небесни тела. Ето, на 6 и на 7 този месец минаха две по-малки небесни тела, като NH4 и NG4, които минаха средно само на около 4 пъти разстоянието до Луната. Тоест, те наистина минаха доста по-близко и въпреки това не се дигна чак такъв шум. Просто наистина ми се струва, че малко се търси повече човекът, който медийна сензация. Ами, затова ви поканихме вас, защото твърденията на хора от вашата организация. Човек обаче, който пръв категорично отрече, това е Никола Петров от обсерваторията в Рожен. Той сега е на телефона. Здравейте! Здравейте! Вие още на първия ден казахте, това е безумие. Няма такава опасност. Продължавате да го твърдите. Абсолютно го твърдя. Разбира се, всички вече колеги в къде ли не, било то в света, било то в България, знаем, че този астероид със сигурност не заплашва в момента Земята с удар. Абсолютно сигурно. Какви други астероиди наблюдавате в момента в обсерваторията? Обсерваторията, нашата от построяването ѝ е включена в една международна програма, свързана с наблюдение именно на такива астероиди с потенциална вероятност за удар с Земята, така наречени хазартни астероиди. И всяка година ние имаме множество такива наблюдения в такава световна мрежа за наблюдение. Наблюдават се десетки, не само един или два. Разбира се, има астероиди, които не може ние да ги открием, не може да ги открият и в други обсерватории. Тук трябва да кажем, че любителите астрономии имат голям принос в световен аспект при откриването на нови астероиди и комети, може би 60-70% от тях. Но винаги, когато се открие нов астероид, той е потенциално опасен с удар за Земята. Трябва да минат няколко дни до седмица, за да разберем вече наистина ли е този толкова опасен или не. Господин Петров, има над 1400 хазартни астероида, но не означава, че трябва да не спим
с идеята кога ще ни това удари. наистина вече ни успокоява. Да потърсим един друг аспект на въпроса, който всъщност сега. В първата си емоционална реакция вие казвате нещо, че представителите на това общество се опитват да направят частна обсерватория и търсят възможности да я рекламират. Ами, аз не мога да твърда дали е точно така, но не намирам някакво друго обяснение. И пак да кажа, аз мога да нарека колега, вашия събеседник, разграничаваме двете неща. Звездно общество с звездно общество А79 е нещо различно. Ние в момента сме си подали ръка и любителите астрономи и ние работим, мисля, че много добре в насоката, свързана с астрономически изследвания и най-вече те са в основата на обучение и популяризиране на астрономията. Сътрудничим си перфектно. Господин Петров, моля да останете на линията. Вие имате ли афинитет към тези пари, които се разпределят годишно за астрономия в България? Не питам вас, господин Петров, Цветан. Цветан, да. Значи, както казах, ние сме организация от любители астрономи. Най-голямото подобно сдружение в България. Абсолютно всеки един от нас със собствените си средства финансира своето прекрасно хоби и нашата цел е да популяризираме астрономията сред обществото. Наистина, една от целите ни е също изграждане на обсерватория на организацията. Търсите ли държавно финансиране от нея? До сега не сме. Ще търсите ли? До сега не сме. По-скоро не. Защото... Откъде смятате да намерите пари, за да се го финансирате? Може би пак от частни дарения или в бъдеще време по някакви програми, по които ние ще може да се включиме. Вие колко години се занимавате с... Аз лично 27 години вече. Някакви открития имате ли? Не. Значи казвам, хората в звездно общество сме... това нещо го практикуваме дори не чак толкова като наука, колкото като чисто от естетична гледна точка. Просто обичаме да снимаме, да... Благодаря ви за този разговор. Да спим спокойно. Аз този извод мога да направя.